В съвременния свят изкуственият интелект става част от ежедневието, а ролята му продължава да расте. Една от ключовите професии, които подкрепят развитието на ИИ, е професионалист по подканващи съобщения. Prompt Engineer – експерт, който оптимизира комуникацията с ИИ. Тази професия възниква в отговор на нарастващото търсене на специалисти, чието умения са високо ценени на пазара. Работата на професионалиста по подканващи съобщения включва създаване и усъвършенстване на така наречените подканващи съобщения. Заявки, насочени към ИИ системи, като генератори на съдържание или чат-ботове. Чрез формулиране на точни инструкции, професионалистът по подканващи съобщения адаптира изходите на ИИ, за да отговори на специфични нужди в индустрията. Постига това без да използва кодиране, а чрез внимателно формулирани директиви. Ролята на професионалиста по подканващи съобщения предлага редица предимства. Първо, заплатите са много конкурентни. В Полша средната заплата за тази позиция е от 15 000 до 25 000 полски злоти на месец, в зависимост от опита и работодателя. Това съответства на приблизително 3300 до 5500 лева на месец. Освен това, търсенето на тази професия се очаква да расте с над 30% годишно, осигурявайки стабилност и огромни възможности за развитие. За да успеете като професионалист по подканващи съобщения са необходими следните умения. Познания за големи данни и НЛП. Важно за анализиране на големи набори от данни и обработка на естествен език. Аналитично мислене. Ключово за адаптиране на подканващите съобщения с цел генериране на точни отговори. Креативност и езикови умения. Необходими са за формулиране на уникални заявки, адаптирани към различни индустрии. Професията на професионалист по подканващи съобщения съчетава технологии и креативност, което я прави привлекателна за много хора в тази бързо развиваща се област. Със своя прогнозиран растеж и атрактивни заплати, това е идеален кариерен път за тези, които искат да формират бъдещето на изкуствения интелект. Ако сте привлечени към съвременните технологии и искате кариера, която съчетава високи доходи с вълнуващи възможности, професията на професионалист по подканващи съобщения е точно за вас.